Искаш фотосесия? Трябва да имам фотосесия. Сега тръгваме. Аз едно клипче да направя. Че ние за останалите фирми, ние поне всичко се вижда, че не сме си го правили, защото има колко много сайтове разни фирми, дето са насваляли някакви снимки такива, дето въобще не са ги правили. То се речи. Да, така честно, ние като гледахме нещата, видяхме, че общо ние си ги правите нещата, а не някой